Здравейте! Започва Брюксел в превод, предаването, което е вашият европейски ориентир. Пчеларите отново за кой ли път излязоха на протест през декември? За кой ли път те поставят въпросът? До кога ще бъдем неравнопоставени в сравнение с другите сектори, които получават доста повече евросубсидии? Има, впрочем, един трудно разбираем парадокс. Европейската комисия непрекъснато ни получава да се храним здравословно, поставя различни екологични изисквания, което, разбира се, има своите финансови мотивации. А медът е не само полезен, а даже е лекарство, има такава наука апитерапия, упорито се загърбва от Европейската комисия, въпреки усилията на някои евродепутати, включително и български, да променят тази несправедливост. Повече за всичко това в дискусията с зооинженер Михаил Михайлов, председател на Обединен български пчеларски съюз, и Людмил Савов, член на управителния съвет на същия съюз. Здравейте! Добре дошли! Добре заварили! Добре заварили! През есента имаше много протести. Протестираха отново и пчеларите. Като че ли частичко напомнете за себе си от площадите, това означава ли, че не ви чуват и че нищо не се променя, господин Михайлов? Всеки протест е по конкретен повод, така че годишно, средно по един протест правим. Като сега на ум ги изброявам, това са 7 национални протести, които сме организирали съвместно с пчеларите от цялата страна, с някои пчеларски организации. И смятам, че тези протести винаги са носили нещо положително. Хайде да чуем. Какво положително по най-последните 2-3 години? Ами, дали отзад напред да започнем? Сега този протест, който се проведе на 10 декември миналата година, който беше най-добре организираният, може би за това, защото имахме едни 18 дни под време за подготовка, в който участваха над 420 души. Ето резултата от този протест под формата на декларации, под формата на подписки, внесени в Народно събрание, в Министерството на земеделието, да, евродепутат Момчил Неков. Та, резултатите са издействане на едни средства, макар и минимални, в размер на 3 милиона и половина за българските пчелари по схемата за държавно подпомагане De Minimis. Сега имате предвид за сега, тази, която тече. 3,5 милиона, вие искахте много повече. Ние искахме повече, но приема стартира от 17 декември и е до 15 януари сега. Да. Така че пчеларите в момента, българските пчелари, могат да подават документи по 3 направления. Едното е по схемата De Minimis, другото е по пчеларска. Националната пчеларска програма. И сега от 7 или 8 до 15 в рамките на 10 дни да подават документи за допълнителен прием по Националната програма по пчеларство, тъй като едни 750 хиляди лева бяха неусвоени от предишния прием и затова се наложи втори прием. Така че имаме голяма възможност. Чуват ни, общо взето. Да, има промяна, неоникотиноиди, много протестирате. Това там също по другите протести, да, издействахме забрана, мораториум за един период от 2 години на пестициди. Издействахме това да не се пипат пчелните семейства, които са в населените места, в урегулиране поземлени, извън урегулиране. Това завинаги ли е решението? Не, категорично не, разбира се. Но за момента, за момента се остават пчелите, могат да са в населени места. Точно така, съгласно закона за пчеларството. Курките алергични, ама айде да не отваряме темата. Така, господин Савов, за пръв път сте наш гост, инженер сте. Това въобще не ме впечатлява, защото хора с различни професии са много добри пчелари, висшисти хора. Само накратко, вашата визитка професионална. Ами, стартирах пчеларството 84-та година теоретично. Така както съм си изследвал машинното инженерство, така и пчеларството 84-та година. 85-та година вече имах 9 пчелни семейства.
тогава кандидатствах и за научен сътрудник в Института по микроелектроника. Да. И едното стана и другото стана. Ага, и всяка следваща година с по 30% ги увеличавах без помощ от държавата, както е сега в момента. Всичко беше планомерно и да. Учех се от старите грешки, така че да не допусна нови грешки. Това не звучи добре, бе. Винаги, когато се работи, може да се допуснат грешки, но все пак теоретично бех така подготвен. Добре, да, ама само от грешките си да се учите. Някак си не сте ли ви изкарали някакви курсове? Не, не съм изкарал курсове, просто към НТС-то. Българския пчеларски съюз имаше лекционна лектория. И аз най-редовно и старателно си записвах, посещавах я. Имаше преподаватели, стари наши научни работници, известни имена, старши научен сътрудник Величко Величков, Любен Радоев, професор... много са имената, вероятно. Професор Кънчев. Но ясно, че не професор сте Гургова и така нататък. На собствения си опит. И това ми помогна, и ако съм допуснал някоя грешка, аз малко пресилих нещата, водех си бележки как да не допусна. Да не забравите. Винаги съм бил свързан с научната литература, така че не съм ползвал чуш опит от други пчелари. Ясно. Добре, сега, много ми беше интересно по време на протеста. Вие излязохте с едни данни, как видите ли количеството мед тази година в сравнение на годишна база е намалял, как броя на пчеларите намалява. А в същото време от статистиката в Земеделското министерство излязоха с друг вид информация, че все повече стават пчеларите, че голям интерес има, че даже повече мед се е произвел. Всъщност, министъра нещо клекна, искаше от вас фактури за продаден мед и да се докаже, че по-малко мед е произведен и тогава да минем, за да се пусне. Но това заглъхна и мина някакси метър без тия изисквания. Има едни указания, които се изискват при подаване на документи по de minimis. И тези указания са от времето на министър Десислава Танева, които изцяло вредят на българските пчелари. Такива указания изобщо не са необходими. Те не действат, дисциплиниращо на пчеларите. Искат се, например, от пчеларите да представят документ за продадено количество мед. И когато ние казваме, че в годината, в която има региони, където пчеларите подхранват животоспасяващо, за да си спасат пчелите, поради липса на мед, те искат продаден мед. Ама те казват, само 1 килограм дори да продадете, дайте документ. Ама това е корупция. Как ще искам аз за 1 килограм продаден мед, само и само да минат и да ми приемат? Всички знаем, аз лично също си купувам без фактура мед от мои приятели пчелари. Така че няма нищо лошо, но ето, всеки да си купува от... Прекупвателите да изкупвателите такъв документ. Но ние не можем да дадем, примерно, 1 или 10 кг, защото срещу това трябва да направят изследване на меда, да не дадат необходимите документи, които да покажат, че меда е на европейски... И става скъпо, и става, както се казва, дявол на магаре, ама нека да минем... И така, че 1 или 10 или 20 кг няма да свършат работа. Добре, нека да минем. Господин Савов, кажете ми, какво е положението със смъртността на пчелите? Увеличава ли се... И оттам насетне преминаваме към проблема, който вие поставихте, че де-факто нямаме акредитирана лаборатория, обаче пък замминистъра рече, имаме си лаборатория, ама те вероятно не са акредитирани, да слушам. По отношение на смъртността, бих казал следното, смъртността се дължи на няколко причини. На първо място бих сложил подготвеността на самия пчелар. Как са сели пчелните семейства, как ги заземил, как ги обработил срещу заболяванията, има ли заболяване изобщо в по-кратко, пчелина? Защото имаме много важни неща да обсъждаме. Второто направление, бих казал, това е хроничното отравяне на пчелите от така наречените неоникотиноиди. Така. Зависи от района, който е,
в интензивно земеделие или напоследък този проблем с неоникотините понамаля. Защото поради нашия протестен митинг ни последваха английските пчелари, след това немските пчелари и в Европейския съюз се гласува за две години мораториум и след това се продължи това мораториум. Обаче, нека да минем директно на искането, което поставихте. Вие казахте, няма лаборатория. Да. До сега, къде пчеларите пращаха в чужбина ли, ако въобще са пращали материал за изследване, за причините за смъртността? Най-напред да ви отговоря, Най-напред да ви отговоря за смъртността. Това, че няма смъртност, ето ги данните на агростатистика през миналата година, или 2017 година, общо са загинали 67 000 пчелни семейства, от глад 9400, от отравяне 21 100, от болести 20 000. Вижте, цифрите само нищо за мен. Не говорят. Или това е със 77,9% повече в сравнение с 2016 година. Тоест близо 80% от пчелните семейства повече са загинали. Е, добре, да, господин Савов твърди, че въпросът с неоникотиноидите малко се е отрегулирал. Както и да е. Дайте да минем имаме на вашето искане. Имаме отравяния по време на пръсканията, по да вегетацията на земеделските култури. Искате лаборатория, в която да може да се изследват пчелите и да се установи причините. И то по най-бързия начин. По най-бързия начин кога ще стане това? А сега, акредитирана лаборатория ние искаме да се създаде, която, в която да могат да се анализират умрели пчели и от пестициди. Основно от пестициди. Така. Сега, и да се види такава, вида на пестицида. В такава лаборатория в страната няма. Налага се да Как няма господин Янко Иванов? Нали, значи каза, има акредитирана лаборатория, която не изследва за пестициди. Нали, това обърнах внимание. Ага. Поради, това е основната причина да ни отравят пчелите. Ага. При третиране на земеделски култури с пестициди. И ние искаме в съществуващи, тук има една или две акредитирани лаборатории, които са за други, нали, изследвания. Ние искаме да бъдат включени по възможност и изследване на пестициди. Какви надежди ви дава това? Хайде да речем, в най-скоро време го искате. Професор Янко Иванов е сериозен човек, така ми се струва. Имаме надежда. Има надежда, че ще изпълни обещанието си, но там насетне, да речем, излиза от лабораторията резултат неоникотиноиди, причина за смъртност. Какво правите вие? Искате обезщетение? Сложен е пътя. Къде отивате? В съда ли отивате? Сега е направено, че пътя е много сложен. Вижте, наистина процедурата е дълга, но докато стигнем до този протокол, първо имаме един констативен протокол, т.е. на място, на терен, на пчелина, се прави по член 36 от Закона за пчеларството, съставя се една комисия, която действа сравнително бързо, прави този констативен протокол. След това се изпращат за проби от умрели пчели в тази акредитирана лаборатория, където се съставя анализен протокол на базата на изследванията и с тези документи вече може да се предявят претенции в Агенцията по безопасност, в местната, нали, структура. Какво ли е виновна? Агенцията ще накаже, да речем, тя е отговорна за... Вижте, това може да ни послужи здравния статус на пчелите. По какъв начин? Проблема, знаете ли кой е? Дори да... Накратко ми кажете, кой ще обезщети пчеларе и съответно виновния, кой ще го накаже? Никой не може да обезщети пчеларе. Точно да ги. Никой не може. Или по-точно, дори да бъде осъден арендатора, който е отровил пчелите, нали? Трудно се връщат тези пари. Но ето вчера... Глобата е внасена в държавния бюджет, а не на пчелари. Не. Имах такъв случай. Вчера докладва един... Значи те ще ми изтръскат 20-30 кошера. Само да ви кажа. Стара Загора, ето съвсем пресен случай. Вчера на форума в Русе докладва за такъв случай отровени пчели. Така. И той е работил по всички там пътеки, за да достигне до това. Местният арендатор, този жена се оказа, му възстановява част от загубите, които той е понесал. Арендатора? Да, доброволно арендатор. Обаче? Не, силово. Тоест на базата на нормативната уредба. Тоест направил си е съответните протоколи и
е принудил буквално тази местна арендаторка да му заплати щетите. Никой не се сеща. Но пътя е много сложен. Но е труден, много е труден. Той... Трябва частно дело да се заведе. Имаме и такива. Големи го воли. Добре, да. Нека сега да видим, то ми е много интересно, най-после. Експертен консултативен съвет по пчеларство извоювахте да има. Да. Сформиран ли е вече този консултативен съвет? Знае ли се кои са членовете и как стана, след като го замайваща цифра прочетох 40 регистрирани пчеларски дружества? Да. Е, това пък. Ама вие се роите по... Не 40, а 17. Не, друго. Напротив. Това е друго. Не си. Сега, вижте, има работна група, в която участват действително представители на тези 17 национални пчеларски организации и те са прекалено много, но демокрация, закона позволява. Всеки може... Това не е демокрация. Напротив, демокрация. Защо? Не може ли да има за жените? Може да има. Не може ли биологично? Биологично може. Развъдни асоциации, пчелари, производители, търговци. Това е бранш. Това е всичко. Така че аз съм за да има такава диференциация, но да има една или две големи организации, пчеларски организации, които да включват всички. Представителни, които да представляват това. Те могат да гравитират, те могат да участват в тези национални, но не всеки един да има право на глас. Как ги избрахте тия членове на този консултативен съвет? Сега ще ви кажа. Само накратко историята. По време на протеста влязохме в Министерството, една контактна група, 6 души бяхме, да, и тогава, пак даже и беше по-рано и преди, Министерството предложи да се създаде такъв експертно-консултативен съвет. Те го водят работна група, но ние настояваме да бъде съвет, тъй като той, работната група, решава конкретен проблем, а тук имаме цели 22 проблема, които трябва да решим в близките това, години. Което показвате, цели това е стратегия 20. За устойчиво развитие на българското пчеларство. Хайде, завършете си мисълта. Само и да после кажа, се спираме да, на стратегията. Да създадеме. И в продължение, как се казва, на тези дни, преди или около, и около празниците, се проведе една кампания по избор на такива представители в експертно-консултативния съвет. Едновременно в 6 региона, 6-те икономически региона, и само ще спомена във Враца, в Шумен, в Враца, Разград, Шумен, Бургас, Пловдив и София, едновременно на 5 януари, в събота се проведоха срещи, събрания, на които бяха избрани представители, така че 6 души имаме представители, които би трябвало да представляват пчеларите от цялата страна и те да влезат от страна на пчеларите в експертно-консултативния съвет. Да, най-после да свършите нещо, но... което води към обединение на усилията. Така. И сега, какво се очаква? Ние сме подготвили всичко, ето и вчера имахме среща в Русе, споменах. А първото съвещание мина ли вече на първия консултативен съвет? Не, още не. Сега ще представим резултатите от тези избори и ще искаме да се издаде заповед от страна на министър на земеделието, храните и горите. Надяваме се в рамките на една година да действа този съвет и от тяхна страна на администратори, от наша страна на пчелари, да сформираме този съвет и да започнем да работим по най-важните проблеми. Да кажем, краткосрочни и дългосрочни. Така, на базата... нека да чуем господин Сао сега. Вие казвате краткосрочни и дългосрочни проблеми. Тук, доколкото можах да видя от тук, държите в ръцете си стратегия. Кои са първите проблеми от практиката изведени? Проблеми, които трябва да бъдат поставени на вниманието на консултативния съвет. Значи един от основните проблеми искаме всеки един пчелар, който ще кандидатства по Националната пчеларска програма, да, също и да е минимис и другите, да бъде член на някоя от тези пчеларски организации, които ги имаме в момента. Това целта, каква е на това да бъде член на някаква асоциация? Това има значение, защото... За да му се защитават интересите, вероятно. Да защитават негови интереси. Не може ние излизаме на протестен митинг 15-та година срещу проекто закона да се доведат до 10 пчелни семейства в един урегулиран парцел
и да дадат на протестния митинг 120-150 човека. Да. И ние защитаваме интересите на много други пчелари. А, има пчелари по това време те бяха 25-30 хиляди. А едва дойдоха, значи, това значи една незаинтересованост от страна ясно, на пчелари. Ясно, господин Михайлов. Кажете ми, моля ви, в тази стратегия, основните пунктове. Основните, защото... Да, това е да, много голям мисля, материал, да. Който е подготвен в продължение, бих казал, на 10 години. На 10 Отнаси години, се, че тя актуална ли е сега? Актуална, да. Абсолютно. В последните години и е актуализирана. Значи дава данните за периода, агростатистически данни, периода от 2008 до 2018 година, т.е. от стартиране на Националната програма по пчеларство. Какво е станало в сектора? Колко са пчелните семейства, колко са пчелините? А какви промени трябва да се направят? Какви промени? И всичко това на базата на тези данни показва спад на пчеларството. Абсолютно. Само ще кажа, 2008 година, когато стартира националната програма, е имало 715 000 пчелни семейства. Сега, миналата година бяха 760 000. Значи, буквално почти не сме мръднали с някакви 50 000. А отделно пчелините са намаляли с близо 34 или повече процента в резултат може би на удряване, в резултат на отказване на пчелари, които са кандидатствали, пък сега са отказали и така нататък. Но кое е по-важно? По-важното, че тук са набелязани 22 стратегически направления. Спираме до тук 22 стратегически направления за малко за реклами и продължаваме. Така, продължаваме. 22 стратегически направления в въпросната стратегия, която вие, инженер Михайлов, сте подготвили. Така. Започнахте да ги изброявате. Давайте нататък. Понеже зададохте въпроса, кои са най-актуалните, да. Първото направление това е запазване и увеличаване на броя на пчелните семейства. Защото без пчели ние няма да имаме пчеларство. Ама да имам устойчиво развитие. Е, и за това тези 700 хиляди, около които как гравитираме, да това може да стане. Как чрез... да стане? Да се увеличат броя на пчелите? Не, много са начините, но държавата тук трябва да има също отношение към това. Политика. Смятам, ще кажа, смятам, че достигането на 1 милион броя пчелни семейства е оптимален за страната, за територията. Така че ние трябва да работим в това направление. Само добре, ги маркирам. Само една скоба. Може ли да ви прекъснеш? Продължите. Да. Прави впечатление, като че ли укрупняването на пчелините има. Да. Проявяват ами се хора се да? С повече пчелни семейства. Така. Навлизат млади хора, които, даже което е изумително за мене поне, правят своя професия пчеларството, а не някаква съпътстваща дейност. Защо тогава цифрите сочат това, господин Михайлов? Защото старата програма по НПП, Национална пчеларска програма, част от тези бенефициенти, които са стартирали от самото начало, и то с доста голям брой пчелни семейства. Ето аз тук имам списъци на сумите, които са получени от различни бенефициенти. Кажете причините, защото причините, имаме тяхната много неща неподготвеност и отказване от пчеларството изобщо. Отказват се изобщо, за сметка обаче на тези, които навлизат и правят големи стопанства, вероятно. Да, има млади пчелари, които заради субсидиите, заради парите... А сега какво казахте? Заради субсидиите? Да, а пък непрекъснато говорите, че не сте субсидирани. Има разлика между предишното... Айде продължавайте. Хванахме. Не. Ще ви кажа. Разлика. Пчеларството, за разлика от останалите въдства, то още две има, не попада в обсега на държавно подпомагане. Ние нямаме подпомагане, такова каквото имат другите въдства. Нямаме плащане, нямаме директно плащане, директно доплащане. На единица. Ема това не е национално плащане, директните плащания са европейски плащания. Сега, това е така, но нас ни няма в програмата на общата селскостопанска политика. Е, агроекологията няма ли ви? Не. Пчеларството, пак казвам, е извън това. Нали? Извън. Ние за това непрекъснато се вълнуваме, бунтуваме, за това, защото искаме
Най-основното ни искане е да получаваме директно подпомагане, директно плащане на единица, пчелно семейство. Да, ясно, вие отдавна го искате. 35 евро го искаме. 70? Колко? 35 евро. Само. Ми, и... Не, има и повече, но това са вече не, вариати. Не, мене ми е странно. Това да? Искаме твърде логично. Зад вашия гръб застанаха и госпожа Габриел, да. И момчил Неков. Защо тази Европейска комисия, която непрекъснато ни набива в главите, как трябва здравословно да живеем и да се храним, грижи се за екологията и изведнъж неглижира като че ли изцяло проблема на пчеларите. Аз не мога да си го обясня това. Моето мнение е за това, че западноевропейските държави пчеларството, как се казва, не представлява интерес. Защо не представлява интерес? Значи, по-бързичко имаме още много неща. Абсолютно. Значи да. Германия е основният носител на пчелен мед. Практически само южните, как се казва, страни в Европейския съюз, климата е подходящ за отглеждане на пчели. Освен това, внасят много чуждестранен мед, внасят и от другите страни. Но проблема, според мен, за неглижирането, това го каза и един унгарски пчелар в едно предаване в Бръздина скоро, че на запад от Унгария пчелашкото, как се казва, не е атрактивно. Докато на изток, споменава си България, Румъния, другите страни, пчелашкото е основна дейност. Ето това е проблема. Имаме разделение. Ама това е проблема, ама не може всеки да гледа в пъпа си като Буда, нали така, в тая европейска общност за един продукт, който първо е здравословен и второ не сте казали нищо за опрашването, което вие искате да се плаща. Ние точно за това говорим сега. Да. Заплащането да бъде заради опрашването, защото ако една десета от дейността на пчелите формира някакви средства, които са за производство и продажба на пчелни продукти, пчелен мед и другите пчелни продукти, останалите близо 90% са невидимият приход, как се казва, от дейността на пчелите, а именно за опрашването. Добре, господин Савов, очаквате ли, че малко така по този натиск, който вече става доста сериозен върху парламент, Европейски комисия, най-после следващия програмен период нещата ще помръднат и твърдо най-после всички ще озреят за това, че пчеларството е животоспасяващо, дето се казва. Защото госпожа Мария Габриел направи много неща за нас, включително беше подготвила и да се гласува в Европейския парламент, в Земеделската комисия беше прието, да се гласува, но не се гласува в парламента. Точно когато ние правихме протестните митинги срещу неоникотиновите. Защото не се ли гласува това? Не, това беше преди за този програмен период, който сега съществува ОСП-то, но в Европейския парламент, благодарение на нейното предложение, се прие, но в Европейската комисия се отхвърли след това. И затова за 7 години ние нямаме абсолютно никакво подпомагане. И още нещо, защото ние направихме протест срещу неоникотиновите и засегнахме доста интереси, доста интереси в Европа засегнахме и поради това се стигна до това положение. Добре, продължавайте. Какви са ви целите според стратегията? Говорихме за опрашването. 35 евро искате на пчелно семейство, директни плащания, следващия програмен период. Друго. Да. И това предложение трябва да влезе до края на годината при обсъждане на новата програма на ОСП от 2020 година нататък. И ние затова сме толкова активни, защото не трябва да изпускаме сега, как се казва, сроковете за подаване на такова искане, за съставяне на тази нова програма. Какви са другите? Те са многобройни. Значи, избройте ги, защото наближава края на предаването. Ами, дали да посочиме причините за това, което ги, как се доведе до тези проблеми, или направо ще ги. Сега, имаме регулиране на броя на пчелините в населените места, защото те са там. Може да ги регулираме, може да регистрираме пчелините като животновъдни обекти. За съжаление, много от пчеларите не го правят, не са си регистрирали пчелините.
Тъй като няма да обвинявам, но Агенцията по безопасност, съгласно закона за ветеринарно-медицинска дейност, трябва да си върши работа и трябва да ги санкционира. Освен това, трябва да се извършват реални профилактични прегледи, за да видим здравословния статус на пчелите. Пчелите трябва да са ни здрави, но на практика реално не се извършват профилактични прегледи. Чия функция е тази? Отново на, на БАБХ, на, БАБХ. Да, на частно практикуващите лекари. Така, продължаваме. Увеличаване на медоносната база, това зависи и от нас, но трябва, основно лесничействата трябва да засаждат и медоносни култури, така, а не само такива, от които се получава материал. Освен това имаме някои мерки. Пчеларите трябва да бъдат обучени. Трябва да се провеждат курсове по пчеларство. А не като господин Савов. Той е как сега преподавател. До там е стигнал. Той вече е преподавател. Тъй, че освен това, ние трябва да включим и такова направление, популяризиране на българския пчелни продукт. В България около 500-550 грама е средната консумация на човек от населението. Някога и по-малко. Най-вероятно, докато съседни страни четирикратно и повече. Еми, популяризирайте. Еми, да. Еми, що не го правите? Да ви кажа, въвеждаме една такава мярка, именно наблюдение на ценовия пазар на пчелни продукти. Тъй като се внася много нерегламентиран чуждестранен мед, разликата между цените на едро и на дребно, диспропорция 2-3 пъти в минус, как се казва, на проверители, на пчеларите производители. Така, и така. Само ги маркирам. Да. Нерегламентиран внос. Искаме. Да. Искаме да нещо създаде, друго важно има ли? Ами само да кажа, искаме да се криминализира отравянето на пчелите, защото бича най-много българските пчелари страдаме от отравяне на пчелите при провеждане. Ако се докаже, кой ги е отровил и с какво ги е отровил. Да. Акредитираната лаборатория, казахме, от кражбите отравяне. Да. Нямаме научно ръководство, нямаме научно-изследователска база. Сега, на мене ме се иска, понеже се говорим за обучението тук и за вашето обучение, да кажете, господин Савов, готов ли е българският пчелар да посрещне предизвикателствата по отношение на съвременните заболявания по пчелните семейства? И само накратко да изброите кои са онези предизвикателства, които те не са готови, нямат необходимите знания да посрещнат тия предизвикателства. Накратко. Аз бих казал и от моята практика, и от това, което съм разговарял с други колеги, че зимната смъртност основно много зависи от подготовката на пчелари. Така, и давайте нататък болести, които фактори са познати, да, но не можем въпреки това да се справим с тях, и други, които влизат отвън. Второ, те, които влизат отвън, ако пчелар е подготвен, има начини и методи да се предотвратят. Кои са те? Еми ето, очаква се кошерния бръмбър, малка е кошерен бръмбър. Така, друго. Очаква се източно-азиатския стършел, който е много опасен. Той унищожи една трета от пчелите във Франция. Там се води нистова борба с пожарни кари, с различни средства. Тук може да се направят едни прости ловушки на това. Те са с прости подръчни, да се унищожат гнездата и така. Пчеларите трябва да са подготвени. Друго важно нещо е, малко четат нашите пчелари. Малко четат нашите пчелари. Добре, толкова курсове има, които сега се организират. Има курсове, но не всички пчелари са минали през тези курсове. А, те се знаят. Имаме лекционни занятия, при които не всички пчелари присъстват. Друго едно лошо нещо, бих казал, най-лошото нещо за един пчелар е да каже аз знам. А той и винаги той има какво да научи. Нищо не знае, защото нещата се усложниха, много трудно се гледат чили. По-рано в селата, през къща, през две имал по един-два кошери, просто леко се е гледал. Нямало и тия заболявания. Широка медова база. Нямало такива тежки отравяния. Хората си го считат като, както гледаш коза или крава и така. Да. Сега обаче нещата са коренно различни. Аз подозирам обаче, че това непрекъснато така недоволство от страна на пчеларите, пчелите не умират от ГМО, умират от неоникотиноиди, до някъде е вярно, но до някъде причината е това, за което господин Савов говори. Те просто, вероятно, някои от тях не знаят как по-добре да и още нещо бих пчелите допълнил. Никога не трябва пчеларя да гледа на кошера като касичка за пари.
Първо той трябва да бъде добър пчелар, да обича пчелите, както съм се учил от някои мои по-опитни, възрастни пчелари. Той казва, трябва да обичаш пчелата. Така. Тогава и грижите ще бъдат по-големи, тогава и ще четеш повече и ще има знания, за да можеш да ги гледаш. Не мога да не е касичка, защото е бизнес, но добре казано. И друго нещо бих казал. Да. Ако пчелар е добре подготвя... В края на предаването още минутка имаме, да. Кажете и друго. Ако действително имаме смъртност, да. Или никой не е застрахован, различни причини, да. Те се променят всяка mm-hmm. година, пчелар, ако е добре подготвен, той веднага ще разбере коя е причината за смъртност. Това заболяване ли? От кърлежи, от нозематоз. Да, не като се обърне каруцата, разбрах, да, госпожа Михайлов, за заключение. В заключение, силно се надявам 2019 година да бъде преломна в развитието в бранша и на базата на съставящия се експертно-консултативен съвет, на намерението, на желанието на новото ръководство в Министерството на земеделието, нов директор дирекция животновътство, нов заместник министър на земеделието, който отговаря за пчеларството, нещата да потръгнат и най-вече да влезе нашето предложение за опрашителната дейност, т.е. заплащане на пчеларите за опрашителната дейност на единица пчелно семейство в новата програма за общата селскостопанска политика на страните от Европейския съюз. И другото, което е, пчеларите наистина трябва все повече да знаят, да се обучават и да стават членове на организации. И да се сдружават. И да се сдружават и обединяват. Винаги сте добре дошли. Разбирам, че останаха някои неразгледани неща. Да. В хода на работата на консултативния съвет ние ще следим какво се случва. Благодаря ви за това участие. Благодарим. И ние благодарим.